също се развива доста по-бавно от останалите и не може да влезе в някакви генерализации относно Балканите. Общите черти на глобализацията през 19 век до Първата световна война. Знаете за ролята на индустриалната революция, която създава един огромен излишък от капитал в най-развитите страни от Запада и нуждата на тези страни да изнасят в един момент този капитал, както и нуждата на младите национални държави, като са балканските, да приемат голям капитал, да могат да развият собствените си икономики. В тон с предходните доклади, изключение на съвсем последния на Полша, аз също ще обърна внимание за неблагоприятни процеси на развитие. Говорим за криза, говорим за неравенства и ще ги видите и в този доклад. Преди да започна, искам просто да споделя с вас, че когато разбрах, че ще трябва да вместя темата за селата в панела за глобализацията, нямаше как веднага да не се обърна към моята магистърска дипломна работа, която беше именно за предизвикателствата пред българските села в процеса на евроинтеграция. Това беше 2007 година, току-що се бяхме присъединили към Европейския съюз. И поглеждайки назад, виждам, че проблемите, които нашето село има днес, съвсем не са се облегчили през последните 5 години. И ако разглеждаме нашето присъединяване, нашето членство в Европейския съюз като един израз на глобализация, тук още може да започнем с известно съмнение, че глобализацията е абсолютна панацея за всички проблеми. Искаме да кажем, че първоначално, че темата ни е доста обширна и ще се мъчим да бъдем максимално лаконични и ясни и точно, да можем да кажем всичко, което имаме като идея. На първо време трябва да кажем какво е предприемач. Има множество концепции какво е предприемач, редица учени като Каньон, Шумпетер, Жан-Баптист Клей, Фридрих Хайек, Петър Дракър са давали своите определения за това какво е предприемач, кой човек може да се нарече предприемач. Най-общо казано, за да не губя време, вие това бихте могли да го прочетете в доклада по-подробно. Предприемачеството е специфична икономическа дейност, която е насочена към печалба, която е основана на самостоятелна инициатива, отговорност и иновативно и въвеждане на Здравейте и от нас. България. Преди да ви се представя, искам да изразя нашите общи и големи благодарности. На първо място към Организационния комитет, който организира конференцията, за това, че ни дава шанс да изложим нашите разсъждения и мисли. След това на доктор Катя Михайлова, която ни помогна доста и ни напътстваше и така ни кара в релсите. И накрая, но не на последно място, на всички наши колеги от Поток медия и журналистика, които дори са тук, за да ни подкрепят и без чието идеи, креатив, помощ и критика не бихме могли да се справим. Аз съм Боris Симеонов, до мен отляво е колегата ми Калоян Янков, с когото в следващите минути ще ви представим хипотезата си относно глобализационните трансформации на вестника и обществото. Може дистанционно само да попитам къде се намира. Като аз ще разгледам периода на българското общество и развитието на медиите в него през периода от 1944 до 1989 година, като колегата ще ви запознае от началото на 90-те години до сега.
Част първа, разделил съм докладите на две части. Първата е онлайн самоличност. Започваме с интернет зависимостта. Всички частично знаем какво е това, дори сме го изпитвали. Най-честото определение за нея е желанието да влезеш в мрежата, без да успееш да излезеш там на време. Защо хората избират всъщност мрежата? Защото те влизат в една мечта на реалност, както е при един много интересен случай на геймерът Иван Басов, на който попаднах наскоро. Той признава, че играта е била вместо живота му и дигиталният свят му е предлагал живот, който не може да се оборява и продължава и да се чувства зле. Но до какво води това? Той пренебрегва реалните ценности, взаимоотношенията и изгражда около себе си едни съвременни стени, които въпреки че не са осъзнаеми, са много дебели. Следващия аспект, който искам да подчертая, са две определения. Първото е компютърни вдовици. Какво е компютърна вдовица? Това е жена, чийто съпруг прекарва прекалено много време пред компютъра и един вид е дигитално мъртъв, тъй като не прекарва достатъчно време в реалността и се отдава изцяло на Вселената. Интересен е случаят на Шери Миро, която признава, че толкова модерната трагедия е хванала мъжа и че той е забравил дори любимото си хоби – готвенето. Затова тя създава сайта Gamerwidow, където изказва болката от своята съвременна самота и както виждате, това е обложката на комикси, поредицата от комикси, които тя прави, за да отмъсти на мрежата, която няма мъже. Второто определение дигитално нетърпение е нетърпението да изчакаш дори секунда, за да влезеш в социалната мрежа, например. Според някои то е положителна черта, тъй като ни показва как да изискваме повече от технологиите. Това е наше право. Но, когато свикнем с това дигитално нетърпение, запитайте се какво ще стане с взаимоотношенията между хората, когато те не могат да се изчакват, когато те не могат да се изслушват, когато искат всичко наведнъж да става. Все пак хората не сме машини и трябва да има толерантност между нас. Не всичко е социална мрежа и бързо зареждаш интернет. Така, част втора е опортунистът самоотмислен. Кръстил съм я така, защото в нашия модерен свят всеки се стреми към нещо. Той има много възможности, много високи места, до които човек може да стигне. И какво става, когато решат да се стремят единствено и само към върховете и да забравят за хората около себе си, защото непрекъснато ставаме свидетели на такива неща. Те стават жертви на своя егоизъм, а егоизмът е първата крачка към убийството на човешките взаимоотношения. Илюстрирал съм забравата за това, че забравяме един за друг доста често с един свой разказ. Последният, в който се разказва за последният човек останал на Земята, или поне този, който си мисли, че е останал на Земята, тъй като в края се узнава, че просто хората са забравили един за друг и се разминават и са ослепели за своите чувства, ослепели са един за друг и всеки от нас си мисли, че е последен. Но в края на последният, на моя разказ, главният герой осъзнава, че без хора е трудно да се развива и няма смисъл да живее. Много време аз ще започвам. Нямам си презентацията да е заредена и не. Няма презентация. Вие дали ли сте? Да, имейла изправя. В случая ще говорим за политиката. Всеки казва, че знае какво е кризата, за какво става въпрос, но всъщност кризата е това нещо, което сваля ризата на един народ и показва неговата всъщност пред останалите, което за нас, българите, не е особено добре, тъй като всички знаем кърдевите си ризи извинени. Въпросът, по който смятам да наблегна, като говорим за ограниченото време, е това, че България преди финансова криза има още 4 вида кризи и те са духовна криза, може би една от най-страшните, криза на ценностите и морала, криза на менталитета, великия български менталитет и криза на закърнялото мислене. Като основа, духовната криза, най-страшната, всички знаем за нея, тя
от нея зависи всъщност и възпроизводството на поколенията, защото тази криза не е само в сегашното общество, тя предстои да бъде в обществото след нас, пък и в обществото след нас и така нататък. Ако не я предотвратим кризата на ценностите и на морала, тя също е много... В смисъл също мога да твърдя, че е много опасна за българския народ, тъй като не само за българския народ, за всички народи, тъй като ценностите и моралът трябва да бъдат едно от основните водещи неща във всеки народ за прогрес. Стигам до кризата на менталитета, този известен български менталитет, балкански, бурен, който общо взето ни е вършил много добра работа през предвековното османско робство. Сега мисля, че трябва да бъде малко или много променен, за да имаме някакъв прогрес. И ключът към, може би, самата градация, към самата управия е в кризата на закърнялото мислене. Ако от някъде трябва да започнем, то може би е точно оттам, в нашата промяна, тъй като кризата на закърнялото мислене е тази криза, която всъщност определя това, че българина от време оно е свикнал някой да дойде да оправи неговите проблеми и точно това чакаме. А ако се замислим реално, никой не може да ни помогне, освен самите ние, затова точно там би трябвало да започне нашата промяна от кризата на закърнялото мислене, да осъзнаем, че в крайна... Аз ще ви представя схематичен макромодел на съвременното българско общество. Може да го видите. Моля, обърнете внимание, че глобализационните процеси тук не просто спомогнаха за откъсването на върха на пирамидата, но и раздробиха елита. Тук наблюдаваме не един общ политико-икономически елит, а множество елити. Олигархични, политически, икономически, масонски, други елити. Мястото на медиите тук отново е в средна и висока средна класа, като те са множество и групово или индивидуално обслужват всеки един елит. Елитите чрез медиите конкретно облъчват аудиторията, както спомена колегата. Те въздействат върху масовата психика, като им налагат ценности, идеологии, представи, създават нагласи, внушения, усещания, заразяват я с страхове. Нека погледнем и структурата на медиите в съвременното общество. Както виждате, това е и нашата качка. Тук пирамидата е обърната.